Мами, тренираш ли някакъв спорт? Креватно, джудо и тенис на корт. Хуя ми е на курорт, газети без паспорт. Докато си почиваме в черен форт, усилвам баса за настроение. Без фаса имам вдъхновение, имам махленско поведение. Това си мое произведение. Току-що имах видение, че продам цяло имение. Затварям всяко заведение. Добре ми е, през хуя ми е, кой ма мрази и кой ма хейтва. Правя го за себе си и моите миста хейта. Чули това? След цигарка трева, чука, после прави траба, ама курва, после майка си целува баща с та. По-бавна си от магаренцето Йори, засегнах ли та, сори. Любовта е само по филмите, оня до теб гази ще ти разпори. Съжалявам, че говоря толкова грубо, надявам се да ме разбереш или да стане някакво чудо чумо. Чекнеш се като йога, къщата ще си изнасиш за дрога. Моля се на Бога, тая болест да ни хване и мен. Искаш джентълмен, от теб зависи и от никой друг. Бих се държал добре с теб, но ти си по-долно и от буклук. Дърпам пуша както са, другите да идват както са. Жилята като оса, жуля повече от коприва. 90-те години баща ти нямал коса, имал е грива. Поколението след него мислят само за пари и за сетива.